Здравейте, приятели! Аз съм от Кадвекали и днес ще ви кажа една важна новина. Значи, това е първият ми клип. И да кажа, канала ни се казва The Killers. Но аз Майнкрафт се казвам от Кадвекали. И само да си кажа, този канал The Killers няма да снимам само аз. Ще снима и още един човек, който е таен. Когато той снима клипът, вие ще му чуете гласът и всичко. Той ще снима на готини игри. Може по някое време да покаже как се развива на някои игри. Не знам той какво ще снима и какво ще прави. Но да се върнем към футчета. Сега ще си правим един наш survival. Няма какво да правим. Радва и това е. И влизаме в дълбокото. То не е много дълбоко, само една дупка. И тази дупка води към още една дупка, да. Дупки. Направо две дупки. Или пък една, не се знае. Така. Ще копкаме и така до утре. Ще копкаме. Копкаме. Тарададам. Да. Дали толкова кабелсон би трябвало да стигне и трябва да нацепим още доста дърва. Някъде 30 половин стак, може би. Да изкопаме дървета. Но аз малко не знам как да направя на бърз кадър. С това ще скипнем, докато стигнем 32 дърва. И приятели, върхме се и ще видим най-големия момент. Се раздара къде да буфрах ръката с мадава в ръцете, ведата ще ги ебе. Защото той е педерас, той е педефил. Даже 33. Се раздара къде да буфрах майната с галило в ръцете, ведата ще ги ебе. Защото той е най-дебелото животно. Той е направо гивотно. Това беше добро. Фена, не се обиждай. Ти си моя идол. Не точно ти, ама персонаж Тотрич Иванов е моя идол. Тарададам! И сега мисля да цепа лошите дърва, защото къщата иска да направя една хубава, че тъкмо в ума ми се върти една хубава къща. Ами не се върти, защото къщите се въртат. Дали знаете? Имам някакви планове, за да направя къща, но първо ще ми трябва малко равнина, а това не е равнина. Значи ще бъде 7 на 5. Да, 7 на 5. Ще бъде 7 на 5 блокове, но няма да има само. Пък, не знам. Ето като езерцето не е зле. Не, точно езеро, майде. Значи 7 на 5 ли беше? Да. 7 на 5. Ами, не знам точно как да я направя. Но, хайде. Ще се пробвам. Fuck me! Не знам как пък ще направя, защото искам се да върви един покрив и така нагоре. Но не знам дали ще ми стигне кабелството и дали ще стане хубаво. Просто не знам. Просто аз грам не знам как се строят хубави къщи. Хубави къщи аз не знам. Не знам само стилни къщи в стил Майнкрафт. Нали знаете на къде вие?
квадратни. Спонж Боб квадратни гащи. Значи това е Спонж Боб квадратна къща. Добре. Вау, имаме 32 кълбасни. Хайп! Това хайп няма излезе от главата никога. Базикам се. Хайп ще ми излезе от главата. Добре, аз мисля съм Хвърлен с бата. Че да печем пясък. Това е малко странно. Да се пече пясък. Но май така и в реалити. В истински живот. Не знам, странно да печеш пясък и да ти стане с такова. Beautiful. Крава! Фърнес и меч. Дан. Горката крава. Сега ще изнасилим. С моя меч! Нека да й дам критикали. Но не успях. Ето с критикали на 2 удара и рипериньо. Нако съм. Овца! Дай нея да изнасилим. Приятели, мисля, че до трети или втори епизод ще е готова къщата. Не знам, не съм сигурен. Добре. И да почваме да... Fuck me. 5 блока. Има едно чисто. 1, 2, 3, 4... Чакай. 1, 2, 3, 4, 5. О, добре. 5. Добре. Фак. Газ, Марията, газ! Полейме, деба, пупцата, деба. Колко вълна имам? Едно. Тоца не ми даде 2 вълна, ще рейчна. Даде 2 вълна. Газ! Кафа едно легло и да хъркаме някъде. Това ще е смешно да хъркаме във водата. Ще хъркаме до водата. Вау, дънцо. И ако сега стана във водата, добре, че съм станал във водата, че ще се отдава. Добре. Вау, може просто да заобиколя. Вместо това отваряне и затваряне на врати. 2, 4, 5. Та-да-да-дам! Фак, то нищо няма ми стигне, брат. Нищо няма да ми стигне, брат. Бум. Фак! Това беше добро, като казвам. Бум. Фак! И сега го използвах това фак, защото просто ми свърши дървото. Фак! Вау! Много саплинги имам. Сега ще получа ачивмент. Най-много засадени дървета. 5. Та-да-да-дам! А поротата, знаете ли колко дървета са засадили? 0! Та-да-да-дам! Даже и нубрите не са да дървета. Само когато си в Skyblock ще получиш ачивмент най-много засадени дървета. Тук вече няма, ако имаше... Тези, които играят Skyblock или Sky Factory или... Каквото и да е там във въздуха, щяха да получат ачивмент. Щяха да се избиват за ачивментът! Вау, много малко тиши, правя 7-7. Просто вау, много. 5, 6 и го и седмия. Байк.
байкърте, е. Байкърте, е. Добре, трябва да печем нещо във фурнеса, ама с какво да печем? Нямаме кол. Бедни сме. Нямаме храна. Бедни сме пак. Добре, защо? Защо не мога да спринта? Това е мъка, това е фака на мъка. Трябва да си печа и дървото, че да правя чаркол, абе просто сири се. Просто аз ще изпеча 3 дървета и готово, бат. Ще имаме и чаркол. И пърфект, бат. Пърфект. Чакай да колко си имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Копкаме. Не спираме. Защото сме майнкрафтияни. Are you fucking seriously, bro? Boom. Имаме ли чакъл? Имаме! Ще печем ръната с такова, с саплинги. Имаме ли рана? Дай рана, бе, бата! Рана! I can't eat anything. Пуп! Eat anything. Пуп! О, каблстона, ама никак няма да ни стигне. Ама никак. Чудо се дали да правя втория етаж, да не правя ли втория етаж. Когато довърша къщата и ми остане... Като направя къщата и, нали знаете, като направя покрива и ще остане една голяма дупка от покрива до земята. И се чуда дали да правя втория етаж, дали да не правя втория етаж. И така. И ще пишете в коментарите дали искате втория етаж или не искате. И така. Да пи. И тук иде времето на планковете. Сяхме и до времето на планковете. Мисля, че ползвам повече дървета на обработени. Ай, тук като удари една сладкавица. Ще ми стане нуждаш. Малко удари по покрива няма да изгори. Къщата ще изгори. Или покрива. О, да, покрива няма да изгори. Защото покрива! Ево камък. Усещам, че няма да стигне. Пет не ми стигнаха. Защо? Защо животът толкова жесток? Вау, един стак. Вау, това направо разцепва. Що имаме един стак? Сент. Вау. Сега вече няма къде не ни стигне. Даже 32 планка. Алаху! Точно в дупката! Завършихме подът! Да печем. И, приятели, това е всичко с този епизод. Даже за първи епизод от мен. Тук 2 кали. Добре да базикал се. Истинското ми име е Даниел. Надявам се,
този епизод ви е харесал. Пишете в коментарите дали искате втория етаж. Довиждане!